Христос воскресна! Истина воскресна! Нека се изправим и да се молим. Слава Тебе, Господи, благодарим и Ти, че Ти страда, умря, но и възкръсна за нашето оправдание, за да стоиш пред престола на Бога и да ходатайстваш за нас грешните. Благодарим и Ти, славим и Ти, величаем и Ти, Господи, радваме се на Твоето възкресение, а радваме се на победата на живота над смъртта. Слава да бъде на името Ти, Господи, помогни ни до последното си издихание да държиме за възкресението Твое и на всички, които ще възкръсна в последния ден. Благодарим и Ти, славим и Ти, величаем и Ти, Господи. Радваме се заедно с всички християни, които вярват в Твоето възкресение. Молиме Те, Господи, помогни на нашите близки роднини по плът да повярват в Твоето възкресение, за да получат и те добро възкресение. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, поклон на името Ти, свята Тройца, един Бог в три лица, слава Тебе, Господи. Амин. 514-та песен, може да седнете. Жив е, жив е, смъртта Той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, със слава окръжен, ще води нас в живот блажен. Кой ще даде тон? Галя или Ваня? Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, со слава окръжен, ще води нас. Благот блажен, не горе се зловещи, повестняха на кръст, страдания и мъки, там претърпя за нас. Борбата с врага ни, под тамо кръв стана, но победи не му хвала. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. Исусовото тяло поиска Йосиф сам и го погреба смело в гроб наблизо там. Чудни ден настана и камъкът падна, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, ще води нас Божиот блажен. На гроба подранила Мария се жени, и ангел там видяла,
казали не тебе, на всички разкажете, най-радостна тебе, от гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Мария изумена пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ и се яви. Блаженство в душата рабу ни му каза, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. 533. От тези, мнозина се чудят, не знаят защо се радваме ни всеки ден. А 500 и коя? 33. 33. А, да, ето. 533. Да, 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 намерих. Мнозина се чудят, не знаят защо се радваме ни всеки ден. Минахме Йордана, тъй славно ето, о той кът небе за мен. О той кът небе за мен. О той кът небе за мен, за мен. Преминах Йордана, съм вечна, о той кът небе за мен. Защо ли тъй нашата песенек ти не може разбра не спасен? Бог нас е изпълнил с Духа Свети, о той кът небе за мен. О той кът небе за мен. О той кът небе за мен, за мен. Преминах Йордан и съм вечка на, о той кът небе за мен. Кът музика най-сладка от небеса, ни чуваме с трепет блажен. Пречудното слово на спаса Христа, о той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. О, той кът небе за мен, за мен. Преминах Йордан и съм вечка на, о, той кът небе за мен. В слава очаквам да видя Христа, макар тук да беше презрян.
Пречудно блаженство с Него всегда, ото е небето за мен. Ото е небето за мен. Ото е небето за мен. За мен. Да съм при Исуса с всички свети, ото е небето за мен. Така вярваме и като вярваме, така ще бъде. Ония, които не искат да бъдат с Исус, няма и да бъдат, защото Бог е дал свободна воля на хората. Искайте. Ако искате още една песен, ще се молим, сестро, за вас от Кремиковци, но нека да изпеем, нека да прочетем тия стихове от Писанията, защото всичко се освещава чрез Словото Божие и после ще се молим. И тя иска да се прибере, защото по-далече живее. Ами, казвайте още някоя песен. 8-8. Има сила. Чудотворна мощь в
кръвта на Христа има сила, чудотворна мощ. В кръвта скъпа на Агнеца Христо да служи желаеш ли ти, мощ пречудна мощ, секри кръвта, небо на слави желаеш ли ти, пречудна мощ има кръвта, има сила, чудотворна мощ, на Христа има сила, чудотворна мощ, в кръвта скъпа на Агнеца. Панчо, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Не дей да пееш и да объркваш хората. Чуваш ли ме добре? Да. Ами, слушвай се какво пеят хората. Напред, назад, пред другите. Ама слушвай се. Ама какво пееш, бе, моля ти се? Объркваш хората. Слушвай се. Добре, добре. По-тихичко и се слушвай. Аз не знам ти, на един дъх ли поемаш, нали? Трябва като изпееш две тикчета да поемеш дъх. Айде напред! И хората се объркват, моля ти се, това не е играчка, това е кръвта на Исус. Добре, ще говорим днеска за Възкресението. Ние вече сме говорили за Възкресението, но по-точно за явяването на Господ Исус Христос. Нали, Исус Христос се е явявал на много места, явява се и днес. Възкръснал рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалена, от която бе изгонил 7 бяса. Тя отиде и обади на ония, които са били с него и които плачеха и ридаеха. Но те като чуха, че той е жив и че тя го е видяла, не повярваха. И днес има хора, които като чуят за Възкресението, не вярват. И ние ще прочетем някои стихове, но преди това искам да развенчая една лъжа, която се проповядва по евангелските църкви. Малко с стиховете ще ги прочетем, защото чувам евангелски пастири да лъжат, че Мария Магдалина била проститутка и тя продавала тялото си и вършила безобразие. Такова нещо Библията няма. Това са масонски измислици. Няма такова нещо. Извадил съм всички стихове за Мария Магдалена, а следващия път ще прочетем и житието й. Не съм много, 1, 2, 3, 4 стиха, 5 стиха, те са събрани, така че да видим, че не може да се говори така, защото тия, които го говорят, ще ядат бой. Ще ядат бой за тая клевета по адрес на една свята жена. Верно, от нея са изгонени 5 бесове, но това не значи, че като са изгонени 5 бесове, тя е проститутка. И ние имаме свидетелства, аз имам такива свидетелства на хора, които са обладани, които са развързани и които те изповядат, че са девствени. Значи ли един човек като е обладан или натоварен, той е, тя е проститутка или той е развратник? Няма такова нещо. Човек може да бъде обладан, може да бъде болен, може да бъде сляп, без да извърши никакъв грех. Учениците попитаха Исус, поради чий грех
Той човек се роди сляп. Какво му отговори Исус? Не се е родил сляп нито по негов грах, защото и там имало такива, като днешните дановисти или от източните. И той Господ казва, понеже нали, Бог казва на израелтяните, понеже научихте много от далечния изток, затова ще ви разпръсна. А това, дето са го научили от далечния изток, е, да е лъжа. Те са вярвали, че той човек сляпия преди това е бил живялен и се е преродил сега сляп, защото много грехове е извършил. Или поради греховете на неговите родители. Какво отговори Исус? Какво отговори? Нито поради негови грехове, нито поради грехове на негови роднини. А се е родил сляп, за да се прослави името на Бог. И когато този сляп човек беше изцерен, и го повикаха лицемерите, фарисеите, и го питат, кой те изцери, и той им казва, и те пак го питат, питаха роднините, това родителите, те се оплашиха и каза, той е на възраст, питайте него, те пак го питат. И той казва, ами казах ми, защо пак ме питате? Да не би да искате да повярвате в него. И те го наругаха. Ти ли бе, целият си в грехове роден, нас ни ще ни учиш. А Исус казва, че не е имал никакъв грех. Да. Ти си роден, защо е роден в грехове? Защото се е родил сляп. Нема такова нещо. И затова ние сега ще прочетем тия места, за да видим и да се убедите и намерете ми некъде в Библията, че пише, че Мария Магдалена е била проститутка. И аз ще кажа, добре, съгласен съм. Обаче нема такова нещо, това е лъжа. И това се говори без да се разсъждава. Почваме от Матея 27 глава. Какво има сега? Това са местата в Библията, където има името Мария Магдалена. Матея 27 от 56 и 61. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария майката на Яков и Йосия и майката на Заведеевите синове. Обаче в някои евангелски библии е махнато майката на Яков и Йосия, а пише другата Мария. За да не би да се докаже, че Яков и Йосия ги е родила другата Мария. И 60 и първия и втория стих. А там беше Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. Това е 27 глава. 56 и 61 стих. След това, 28 глава от Матея. Като мина съботата на разсъмване, първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И ето стана труд, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи и отвали камъка на вратата гробния и стоеше върху него. И така нататък. Марка 15 глава, местата където има Мария Магдалина. И говорят без да мислят и хулят и после като им дойдат шамарите, ама чакай, ние нищо не сме казали, ама ние нищо не сме направили. Ама как може да хулиш една свята жена? Така, 40 стих. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч, между тях беше и Мария Магдалина, и Мария майката на малкия Яков, и на Йосе, и на Соломия. 16 глава. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Якова и Соломия купиха аромати, за да дойдат и го помажат. И 9 стих.
Възкръснал рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяс. Лука 24. Лука 24:10. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Мария Магдалина Мария и Йоанна и Мария майката на Якова и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. Йоан 19 глава. При кръста Христос стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. И 20 глава, първият стих. Във първия ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба рано, докле беше още тъмно и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затича се тогава и дохожда при Симона Петър и при други ученик, когато Исус обичаше, и казва: дигна ли го Господа от гроба, и не знаем де са го турили. Тогава излезе Петър и други ученик и тръгнаха за гроба. И двамата тишаха заедно, но други ученик се затече по-бързо от Петър и пръв дойде на гроба. И като надникна, видя, че повивките стоят, ала не влезе там. А Мария стоеше при гроба отвън и плачеше. И както плачеше, надникна в гроба. И вижда два ангела в бяло облекло да седят. Единият при главата, а другият при нозете, дето беше лежало тялото Исусово. И те й казват: жено, защо плачеш? Отговори им: дигна ли Господа Моего? И не зная де са го турили. Като рече това, обърна се назад и видя Исуса да стои. Ала не знаеш ли, че е Исус? Исус и каза: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя мисля, че ще е градинарът. Каза му: Господине, ако си ти, ако си го ти изнесъл, кажи ми, де си го турил и аз ще го взема. Исус и казва: Марио. Тя се обърна и му рече: Равони, което значи учителю. Исус и казва: не се допирай до мене, защото още не съм възлязал при отца си. Но иди при братята ми и им кажи: възлизам при мой отец и при вашия отец и при моя Бог и вашия Бог. Дохожда Мария Магдалина да обажда на учениците, че видяла Господа и че това е казал. А вечерта в този ден, първи на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени, поради страх от юдеите, дойде Исус, застана посред и им каза: мир вам! Това са местата, където се говори за Мария Магдалена. Откъде разбраха тия пастири, че е била проститутка и е продавала тяло? Откъде го измислиха? От Дан Браун. От Дан Браун. Но искам да им кажа, че с тия клевети ще пострадат, а пък аз съм задължен да им кажа, за да бъда чист от кръвта им. И така ние четем тия места,
Извинявайте, че повече ще четем, те вие сте чели, сигурно слушали сте в неделя, но ние и затова се събираме, за да може всички тия места, където се говори за явяването на Исус, след Възкресението, не самото Възкресение, а за явяването, защото това е седмицата, през която Той се е явявал, а и през много други дни, а и се е явявал и през вековете, а и се е явявал и на някои хора и в България. Независимо от това дали вие го вярвате, дали човеците го вярват, но истината е такава. И затова ние ще прочетем и тия места. Ако искате, си ги записвайте. Лука 24 глава, вече прочетахме Марка 16 глава, където жените отидаха при апостолите и им казаха, че е жив Исус, че са го видяли, но те не повярваха. Не повярваха. За нас е лесно сега, защото ние вярваме. Ама за тях, представете си за някой наш родина, ели сега е починал това Симеон владиката, и утре някой да дойде и ми каже, знаеш ли, че владиката Симеон е починал, че е възкръснал. Нали ще повярвате ли? Знаеш ли, че е възкръснал. И особено тогава пък не са вярвали изобщо на жените. Така, от първия стих до 14 и после 25. А първия ден на седмицата много рано, носейки приготвените благоухания, те дойдоха при гроба и заедно с тях и някои други. Ала намериха камъка отвален и гроба от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И докле недоумяваха за това, ето изправиха се пред тях двама мъже в блескави дрехи. И както бяха оплашени и навели лицата си към земята, мъжете им казаха, защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Припомнете си какво ви бе казал, когато беше още в Галилея. Говорейки, че син човешки трябва да бъде предаден в ръце на човеци грешници и да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. Изпомниха си думите му. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 12-те и на всички други. Те бяха Магдалина Мария, Йоанна и Мария, майката на Якова и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи им се показаха празни и не им повярваха. Но Петър стана, затече се към гроба и като се наведе, видя вътре само повивките и се върна, чудейки се сам в себе си застанал. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, което беше на 60 стадии далеч от Йерусалим. И разговаряха се помежду си за всичко това, що се бе случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но очите им се премрежиха, за да не го познаят. И той им рече, какви са тия думи, които вървешком разменяте помежду си и защо сте тъжни? Един от тях на име Клеопа му отговори и рече, ти ли си само странник в Йерусалим, и не си узнал това, което е в него станало през тия дни. И попита ги кое. Те му отговориха, което стана с Исуса Назареца, който беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и целия народ. Как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го распнаха. А ние се надявахме, че той е оне, който щеше да избави Израила, но при всичко това днес е вече третия ден от как стана това. Па и някои жени от нашите ни слисаха
че ходили рано на гроба и не намерили тялото му, и като доха разправаха, че им се явил и явили и ангели, които казвали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намериха тъй, както и жените казаха, ала него не видели. Тогава той им рече: «О, несмислени и мудни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците! Нали тъй трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начене от Мойсей, от всичките пророци, обясняваше им казаното за него в цялото писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха, а той показваше вид, че иска да върви по-нататък. Но те го задържаха, като казваха: „Остани с нас, понеже е привечер и денят се превали“, и той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, все хляба благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те си казаха един друг: „Му не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанието?“ И в същия час станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и ония, които бяха с тях, и казват, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказаха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана пред тях и им каза: „Мир вам!“ Те, смутени и изплашени, помислиха, че виждат дух, но той им рече: „Защо се смущавате и защо минават мисли такива? Мисли влизат в сърцата ви. Вижте ръцете ми и нозете ми. Аз съм същия, попитайте ме и вижте, понеже дух няма плът и кости, както виждате мене, че имам. И като рече това, показа им ръцете и нозете, и понеже те отразу още не вярваха и се чудеха, той им рече: „Имате ли тука нещо за ядене?“ Те му дадоха късче печена риба и вощен мед, и като взе, яде пред тях и рече им: „Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, писано за мене в закона Мойсеев и у пророците и в псалмите.“ Тогава им отвори ума да разбират писанието. А до тогава те са се мъчили, но явно, че не са могли да разбират писанието. Същото по-натам се говори за явяването на Исус пред апостолите в Деяния на апостолите 1, 9, 10, 13 глава, и апостол Павел пише в 15 глава. Ние ще видиме Първокоринтяните, където той ни съобщава къде се е явявал Господ Исус Христос. Аз ви предадох най-напред онова, което бях и приел, че Христос умря за греховете ни според писанието, че той бе погребан и че на третия ден възкръсна според писанието, и се яви на Кифа и след това на 11-те, после се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повече са живи до днес, а някои починиха. После се яви на Якова, след това на всички апостоли. И най-после от всички яви се и на мене, като на някой изверг.
аз, Йоан, който съм и брат ваш, и съучастник в скръпта, и в царството, и в търпението Исус Христово, бях на острова наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас като от тръба, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Асия, в Ефес, в Смирна, Пергам, Тиатир, Сърди, в Филаделфия и Лаодикия. И обърна си да видя отде иде гласа, който говореше с мене. И като се обърнах, видях седем златни светилника. И сред седемте светилника едного подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасен до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, очите му като огнен пламък, нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в десницата си, в дясната си ръка, седем звезди, а от устата му излизаше двуостър меч. Лицето му сияеше като слънце, сияе в славата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху мен дясната си ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето жив съм во веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видях, което е и което видях, което е и което има да стане след това. И така Господ Исус Христос се явяваше на апостолите, яви се и на апостол Йоан на остров Патмос, и ние вярваме, че след неговото възкресение, това е времето от възкресението до възнесението, когато той се явяваше на отделни хора, за да може да се утвърдят във вярата, и те, които са го видяли, след това не можеха по никакъв начин да ги накарат да не вярват. И те даваха живота си, умираха за Господ Исус Христос. И ние знаем сега, че на планетата живеят повече от 2 милиарда християни от различни вероисповедания. И горгите масони се опитват и пророкуват, че християнството скоро ще бъде унищожено. Няма как да стане, защото Исус Христос е жив. И не можаха да повярвам. И сега аз, ако ви кажа, че Исус се е явил и на мене, вие ще повярвате ли? Некои от вас ще повярва ли? А? Кой? Един, двама, трима. Ей, четири, пет, четири. Защото Исус е жив. Без да ми се е явил, когато изповядах греховете си и се молих за прошка на греховете и се колебаех, може би преди 60 години, тогава, както бех коленичил, усетих, че се изля върху мене мощна сила и аз извиках: жив си, Господи, и слава да бъде на името ти! И от тогава знам, че е жив. Жив е! И затова ние трябва да помним и да знаем, че Исус Христос е жив и живее во веки веков, както каза на Йоан. Но да вярваме, че скоро, много скоро може и да дойде. Може да дойде. Да дойде и тогава ще го види всяко око. Не 500 души. Нали апостол Павел пише, че 500 души са го видели наведнъж. И понеже става дума за братята, апостол Йоан каза: аз съм ваш брат. Апостол Павел казва: яви се на 500 братя. Тия 500 братя е една жена ли ги беше родил?
И не могат да разберат. Една жена ли беше родила 500-те братя? А той се яви на 500 братя, когато беха събрани заедно. И накрая се яви на мене като на някой изверг. Знаете кога се яви той на апостол Павел, който беше още Савел. По пътя за Дамаск, отиваше пред Дамаск да арестува християните, да ги предава на съд и да ги бият. И тогава пред вратите на Дамаск блесна една светкавица като от слънцето, по-силно от слънцето, той падна от коня, ослепя и попита: кой си ти, господине? Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти? А аз съм Исус, когото ти гониш. Трудно ти е да риташ срещу ражена. И сега има човеци, които ритат срещу ражена. Ритат и искат да доказват, че това не е било вярно, че това са апостолите са имали халюцинации. Имали халюцинации. 500 души изведнъж видели халюцинации. И сега, като летели руските космонавти във въздуха с Съюз, какъв беше там тази станция, и застават до иллюминатори и това до прозорците на кораба, 7 души ангели. И те съобщават долу: виждаме 7 огромни ангели ни придружават. Събират се главните учени на бившия Съветски съюз и казват: абе, ясна е картината, те имат халюцинации. Пращат 2 души да отидат на кораба. И когато тия 2 души отиват, нали, още не са, те са, им се усмихнали, и ангелите се отдалечили. Отново се появяват ангелите и ти отдолу викат: ей, на ти им се появиха халюцинации. Нема халюцинации. Верно е, има, съществуват халюцинации. Кога? Когато се напие някой, когато се надруса с наркотици, тогава ще има халюцинации. Но тия здрави, прави мъже, космонавти, изпитани... Специално проверявани. Те са специално обучени, проверени, нали, проверени с всички техни органи, системи, че работят нормално, изведнъж халюцинации. И желал бих всички вие да имате видение за Господ Исус Христос, да ви се яви директно, защото едно е да чуваме разговори за Него, друго е да говорим директно с Него. Вие знаете, за Иван Бабулев сте чували. По това време аз чух, че му се явил Господ Исус Христос. И тогава не даваха да се ходи в Петрич, трябваше специален открит лист да ти разрешат да отидеш там при Ванга. И ние решихме с хитрост да отидем в Петрич, той беше от Петрич. Отидахме в Югославия, а пускаха на екскурзии да ходим до Югославия. И решихме да влезем тук през Драгомана, да се върнем през Петрич, отидахме до там Струмица и през границата отиваме в Петрич. На граница: къде идвате от тук, бе? Да се върнете, вие не сте минали от тук, бе. Чакай, бе, нямаме пари, как се връщаме? Ето виж, показвам и си празни джобове. Какво толкова ще минеме през граница и прибереме? Не може! Ходиха, говориха нещо началници и началник има: айде, пускай ги. Защо? Защото Бог е казал да ни пусне. Защото трябва да се срещне. Отиваме ние там в града и питаме: бе, тук е един Иван Бабулев, знаете ли къде живее той? И едно дете казва: аз ги познавам, тръгвайте с нас. Едно дете може да е било на 7-8 години. Заведени там е заключено, няма никой. Отидахме ние на гарата да провериме кога
Те, кога имаме влакове за София и видяхме 7 и 9. И викаме, айде, ще поседиме там по градинката и пак ще отидеме да ги видим. Отиваме ние към 6:30 и пак в същата къща, вътре в двора имаше може би 10 души. Вратата се отваря, един мъж ни посреща, прегръща ни, разцелува ни и казва, брати, заповедайте. Елате, влезте. Жена му помна, че нещо палеше печка, някаква, да готви. И той каза, аз няма да говоря, защото ме обвиняват, че ги съчинявам. Нека жената да говори. И сестра Райна започна разказ. Днеска, ние вика сме тук християни и си ходиме на нивата. Един ден на нашата нива, другия ден на другата нива, на другите, третия ден на другата нива. И така, сме се заедно, работим и си помагаме. Ту тая нива окопаме, ту другата, но сме заедно. И като обядвахме на обед, мъжът ми казва, виждам двама мъже. Единия идва към мен, облечен с сив костюм и с синя риза. Рус. Тогава аз бех рус, аз съм бел. Какво рус? Рус, с сини очи. И ми казва, Иване, идвам при тебе да говорим за Господ. И ние викаме ви видение, това е видение. Обаче, като продължихме да копаме, вече към стана 4-5 часа и той казва, прибирайте се, защото гостите дойдоха. А ние сме били там тогава в двора им и той получава информация, че гостите са дошли. И когато вие идвахте от гарата по тротоара, той каза на всички тия хора, човека, който го видях в видението, идва сега по тротоара. И когато аз влезнах там, всички ме гледаха е така. Човека, който идва да говорим за Господ. Кажи сега, кой си, къв си, е такъв съм. Викам, чух, че ти се е явил Господ Исус Христос. Аз имам братовчет, който беше полковник от милицията. И го попитах, верно ли, че на два милиционери в Петрич се е явил Господ. Той обаче скочил в стола и вика, не е вярно. Викаме, ако не е вярно, що скачаш от стола? Значи е вярно. Защо скачаш от стола, ако не е вярно? И решихме да дойдеме да проверим, вярно ли, че ти се е явил Господ. И той почна да разказва как е било, как са си събрали в Петрич, партията и са решили пред партийния дом да се унищожи християнството в България. Аз също имах откровение, че пък е имало Монтана, какво беше? Михайловград, специално съвещание да се унищожи християнството в България. И вика, както седех на пост с автомата, изграбиха, блесна една светлина, гледам една змия и да се щовен и аз насочих автомата към змията и един крак стъпи на главата на змията и гледам Исус Христос. И той ми казва, Иване, тия тук вътре са се събрали да унищожат християнството. Но аз те взимам от милицията, за да видят, че не може да бъде унищожено. И ти ще станеш християнин. И ти трябва да им разкажеш това, което си видял. И нали минам и там часовете, когато съм дежурен, ние влизам вътре и дошъл е някой от Благоевград и пише точка първа, точка втора, какво да правим, за да бъде ликвидирано християнството. А аз вика, не знам какво да правам, не смея да пиша и рисувам самолети. И той ми каза, трябва да им кажеш. Как да им кажа сега? Да ги прекъсна и да кажа, чакай да бе, не дей,
нали, няма да уничтожи християн. И той вика, капитана от Благоевград минава и като виде какво пише, взема го и вика, вижте, другари, ние се чудиме как да унищожим християнството, а той другар си рисува самолет. И нашия вика там, началник, Ивана излез напред. Защо не пишеш? Защото ми се яви Исус Христос и ми каза, че не може да унищожите християнството. Какво? Докато вие тук говорихте глупости, аз стоях на пост и той ми се яви пред и ми каза, няма да може да унищожите християнство. Така ли? Глупости говориш? Не са глупости. В същото време старши лейтенант Апостолов наблюдава цялата работа. И вижда какво става с него. Няма да говориш никому тия глупости, защото ще те пратим в затвора. И той чува глас. Той иска да те прати в затвора за лъжа, но той, дето те обвинява, ще отиде в затвора за истина. И след няколко дни него го вкараха в затвора. С мен се случи също. Румен Николов, майор Румен Николов ми каза, 7 години затвор съм ти приготвил. И аз си спомних за историята с Иван Бабуев. Ами викам, голема работа, нали? Ще ми осигурите храна, облекло, осветление, отопление, квартира и така нататък. Няма страшно. Некой убие човек и го съдят на 10 години или 15, лежи там 10, намалят му, излезе и пак живее. Аз сте замобил човек, че ме вкарате в затвора. И само след няколко дни, брат Томи Караколев ми донесе един вестник, две страници. Майор Румен Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държава. Ти искаш да ме вкараш в затвора за нищо, Бог те вкара за нещо. Защото е искал от доносниците по църквите да им даде досието. Обаче срещу заплащане. И са го хванали, са го вкарали в затвор. Така че не може да бъде унищожено християнството. Защо? Ми защото Исус Христос е жив. А тия, които искат да го унищожат, са смъртни. И всички тия говорят, че ще унищожат Христос, ще умрат. Ама Христос няма да умре. Защо? Защото той е възкръснал и вечно жив. И християнството не може да умре. По никакъв начин. Ако той иска да се яви, ще се яви на премиера, на президента и така нататък. Но тук искам да ви кажа, че не се явява на всеки го. Апостол Павел пише, че Исус се явява не на всеки го, а на предизбраните от Бога свидетели за Него. Бог си избира човеци, на които да се яви и те да станат Негови свидетели. И те да станат Негови свидетели и да не ги интересува след това, като видят, като знаят, ето аз ви казвам, че при мене не е вяра, аз знам. Аз знам, че Исус е жив. Аз знам, че Бог е жив. И при мене не е само вяра. И сега, ние ще убием и като ме убиете, какво? Отивам на небето при Него и при Неговите свети. Какво ще стане? Нищо. Нищо няма да стане. И това е така наречената първа смърт, която е нищо. А аз съм умирал с първата смърт. Издъхвал съм и съм ходил горе на небето, макар че не ми вярва никой. Нали, Куличев каза, имал си видение. Не съм имал видение. Издъхнах. Простреляха ме в гърба. Пазех ризата, доскоро не трябваше да гора, трябваше да ви я покажа тук. Две дупки на ризата, две дупки на потника, кръв на гърба и прибрах се вкъщи и издъхнах и отлетях горе. И ви казвам, понеже Панчо се оплачи Панталей, всяка минута от земята пристигат около 350 души. Около 350 души всяка минута умират. От тия 350 души един най-много двама отлитат към небето. Всичко друго пада в бездна. Това е истината.
Това видях, това ви казвам. Това е истината, за да не се заблуждават. Защото нищо нечисто няма да влезне в Неговото царство. Нищо. Не може да влезе нищо нечисто. И затова оправяйте си живота, не се страхувайте, не бойте се. Господ е дошъл, но иска да се промени и да променим живота. А не да си живееме както си искаме и да пишеме глупости за Енчо Тодоров, писал там последната братска любов. Най-великото щастие и най-голямата дарба, която Бог е дал на човечеството, е сексуалността. Те, вие вярвате ли? Аз съм сигурен, че Енчо Тодоров никога не е бил докосван от Бога, за да го пише това. За да пише тия глупости. Ако той е бил докоснат, ако той е бил присъствието на сексуалността, е нищо. Бог е дал сексуалността, така е, за да се множат хората, но разврата го е дал дявол. И много хора сравняват разврата с сексуалността, което няма нищо общо. Което няма нищо общо с истина. И няма да говориш така, кой си ти да ги съдиш. Говоря, за да се опомнят и да се свестят, говоря да се разробят Библията и да ми докажат къде пише, че Мария Магдалина е проститутка и бърштолеят по амвоните на евангелските църкви. Къде пише, бе, тази свята жена? Ама той е изгонил 7 бяса. И колко той е изгонил 7 бяса? Какво като е изгонил 7 бяса? Какво като е изцелил он е слепия? За когото Исус казва, че няма никакъв грех. А човеците си, той е слеп, защото родителите му, нали, те много се съгрешили. И така, дай Боже, Господ да ви даде и на вас видение и откровение, да чуете гласа му, защото да чуете гласа му е нещо много велико. Много велико нещо е да чуеш гласа на Исус. И затова апостола пише, не те, които славят себе си, са прославени, а ония, които Бог ги прослави. А ония, които Бог ги прослави, те ще се прославят пред Бог. Дай Боже, нали, не казвам, че съм си осигурил там квартира на небето, но ако устоя, така е, но ако не устоя, ако дойдат съблазни, и затова тия съблазни, които ми предлагат дявола, не струват 5 пари. Не струват. Нищо не струват. Жени, добре, дяволе, искам до вечера, утре вечер да ми доведеш пред вратата еди коя си красавица жена от Америка, тук да стои пред вратата. На другия ден тая жена стоеше пред вратата. Може ли да го направи? Може, видях, че може. И тия моите братя горитат, пишат си на крака, Сатана, и ти си никой, ти си червей. Какъв червей? Не я ме представа. Искаш ли да станеш, да се прославиш председател на 50-ния съюз, председател на Конгрешанския съюз, или пък да станеш владика, митрополит в Светия Синод? Не искам. Защо? Теб народът те слуша и ти вярва. Защото не искам невинни хора да страдат и да изпълнявам чужди поръчки. Ма нема чужди поръчки, бе, само ще ни докладваш кой влиза в църква. Кой, особено когато дойдат младежи. Ами ще ти докладвам, ама ще си осигура. Защо? Ще си осигура квартира в Ада. Утре те пращаме в Англия. Да учиш английски език. Като го научиш, се връщаш. Отиваш и завършваш библейско училище. И като се връщаш, каквото искаш, това правим с тебе. Нищо не искам. Искам да ме освободи, да си проповядвам и да се моля за болите.
Това е нищо друго. И отговора беше: молете се за болните, стига да оздравяват. Но братята пастири беха написали донос да му се забрани да се моли за болните. И в съдния ден нека ме чуят. Господ ще изпрати тия, ще изправи тия милиционери, антихристи, и ще им каже: вижте какво казаха тия милиционери. Моли се за болните, стига да оздравяват. А вие? Няма право да се моли за болните. Няма право. Защо няма право? Защото те искат да командват и те да ръководят. Срамно и страшно е да аз мога да си представя какво се е случило и с Мария Магдалина, и с апостолите, и с апостол Тома, който каза: ако не вида и не сложа пръста си в раната, ръката, няма да повярвам. И какво каза Исус? Застана между та: Томо, ела, дай си пръста тук, сложи ръката в раната. Господ мой, Бог мой! Важно ли е видението? Важно ли е да те срещне Исус? Не вярваш ли? Господ мой, Бог мой! Томо, ти повярва, защото видя. Блажени ония, които не са повярвали, но са, не са повярвали. Не са видяли, но са повярвали. И когато ние говорим за виденията, тия, които не са имали видения, взимат тоя стих и казват: нас не ни интересуват виденията, не ни интересуват дарбите. Ние вярваме, защото сме по-блажени от тия, дето имат видения. По-блажени сме от тия, които са видяли Исус. Не съм сигурен, че сте по-блажени. Не съм сигурен. Сигурен съм, че сте теоретици и книжници и сте готови да се препирате и да нападате дарбите и да говорите: тия езици не са от Бога, тия видения не са от Бога, кой от Бога? Вашите философии. Вашите философии. И така, скъпи мои братя и сестри, вярвайте, че Исус се е явявал на много човеци през вековете и днес се явява на когото си иска. На когото си иска, той може да се яви. Но да не би некой от вас да пожелая и да почне да се моли: Господи, яви ми се. Господи, яви ми се. Защото тогава може да му се яви друг някой. Той се явява, когато той иска, не когато човечето иска. Когато той решава и когато той иска. Защото има един клисар от Враца, който се молил всеки ден: моля ти се, Света Богородица, яви ми се. Моля ти се, нали, помете там църквата, коленичи, яви ми се. И казва ми, че един ден вратата на алтара се отваря и излиза Света Богородица. И той пада на колене, прегръща и краката: Света Богородица, благодаря ти, че ми се яви. Поглежда нагоре, гледа в ръката и цигара. И той: Сатана, не съм те викал тебе! А той е длъжен да се легитимира. Той е длъжен с нещо да покаже. И ако той е замазал тая цигара и да почне да говори: яви ми се, Света Богородица, готов е лъжепророк и лъжеучител. Сега ние ще се молиме за една сестричка тук, която е дошла от Кремиковци или от Бутонец. От Кремиковци и за Светла, която е от Северна България, ще се помолиме, но преди това ще трябва да направим едно одричане с теб. Нали, има още малко време, нали? Одричане и ще се молим. А сега много ме вълнува какво става с Цветелина. Може ли да каже какво става? За сега нищо. Какво има? Високо кръвно дело. Нощевски е било много зле. Тя беше в една приятелка. Какво е зле? Нощевски е било много зле. Нощевски е била зле? Да. Какво беше? Кажи го, изповядай. Кръвно ли е дигнало нещо, е душило нещо. Нещо те души? Да. Ми гони го веднага.
Призовали кръвта на Исус. Да. Вижте какво. И днеска много, много отчаяно. Вижте ме, очистете дома си. Чистиме, чистиме. Огледайте се, очистете дома си, има нападение. Това е нападение. Дали вчера ми се вади, вика, много съм добре, радва, скача. Точно така. Това е нападение. Кажи. И дига с ръка. Кажи, ама излез напред. Като казвам, че много зле тая нощ и че я души нещо. Ела, ела тука, че не чувам. Аз не знам дали си спомняте майка ми, ти можеш да помниш брат Петри. Майка ми. Така? Тя е 20 година и нещо преди да почине. Да, помня майка. Значи, тя ми е разказвала, майка ми, че преди години, преди още да дойде така да повярва стабилно, но тя си е имала изглежда вяра в Бога, защото по същия начин, като каза, че я души нещо, я душило и майка ми, същия разказ. Казва, събуждам се, ама нещо ме души, не мога да дишам толкова и някаква тежест на гърдите ми. И аз казва, нямах сила да, как кажа, да се прекръстя, защото тя православна е била. Да. Да си дигна, толкова ми е тежко, че нямаше ли да си дигна ръката да се прекръста, а мислено се прекръстих и сигурно се е помолила, се обърнала към Бога. И казва, това се махна. Тая тежест се махна. Да. Да. И повече не дойде. На брат Цецо, брат му, брат Цецо, Димчо го познава, някой от вас, може би и Тодор го познава, ми разказа, че една вечер, както си лежи в спалнята, изведнъж вратата се отваря и влиза някакъв дявол, някакъв демон. И той също, православен християнин беше, и се опитва да се прекръсти, обаче ръката му застава въздух. Застава така и той мислено се прекръства и казва: в името на Отца, Сина и Святия Дух, амин, махай се! И той из вратата и чест. В името на Отца, Сина и Святия Дух, напусни дома ми! И той се маха. Това ми го е разказвал, нали? Аз не съм имал такова нещо, но съм имал друго нещо. Застана до аз и лежа и до леглото ми застана Сатана. Той изглеждаше много красив, в бяли дрехи. Не е такъв с опашка и с копита, както го рисуват по картините. Обаче от него излизаше мраз, студ. И аз му казах: моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. И когато казах това, на главата му се появиха две робчета и той изчезна. А беше дошъл да ме заблуди. А това беше, защото бехме се молили, бехме гонили този демон от Сатана от тялото на Петромир. Но след това аз имах едно видение, че Петромир дойде у нас и върви. Отива да спи, след него една сянка и аз чувам: няма да бъде освободен, докато не унищожи тая книга. Нямам такава книга, бе! И съм го казал този пример. И след 10 дена от Елена пристигна един колет. Книгата беше Доктор Фауст. Доктор Фауст викал да му се яви Сатана и да го направи там велик доктор и професор. Накъсахме книгата на парчета, фърлихме в кофата за буклука, свидетел е Димитър Ярчев, двамата го направихме и вечерта се обажда Петромир по телефон. Освободен съм! А през това цела вечер, всека вечер го мъчи дявол. И ние ви говориме за тия книги, има, вие сте фундаментални християни, какво значи книги? Трябва да пазиме ние тия, какви беше класиците, какви класици тия са лъжци, мошеници и разбойници. Некои класици да, ама некои може не. Не! Снощи имаше некои предаване, само мернах така
Пушкин пренесен в жертва от франкмасоните. Само така го показах. Пушкин принесен в жертва от франкмасоните. Е, това правят. И не знаем какво има и затова говорим. Очистете домовете. Ние пак ще се молим, ще го говорим това. Ма научете се да му се противите. Научете се да му противите. Да му се противите. И внимавайте на живота си. Не му давайте, не му отваряйте вратичка. Не му отваряйте прозорче, за да може да се вмъкне. Да направим това отричане с тази сестра, да се молим за нея, да я помажем. И пак забравих това. И после ще правим общата молитва, за да може тя да си замине. Не, дейте ропта и негодува срещу това, че ги карам тия хора да направят този мирен договор, да направим това късо отричане, защото без това късо отричане, колкото и да се молите и колко и да викате, ако тя не приеме Исус, ако тя не се отрича от греховете си, ако ние не се молиме Бог да ѝ прости греховете, нищо няма да стане. Защото хората се заблуждават. Нема да давам примери, които казват. Ние сега ще се молим и ще постим цял месец и Бог ще изцери. Сега ще се молят много хора от много църкви и Бог ще изцери. Няма да стане. Казвам го, за да знаете, защото аз съм го чул от небето това. Чул съм от небето. Ако някой се отрече да сключи мирен договор с небето, не желая да сключи мирен договор с небето, или го направи формално, няма да бъде изцерен, ако за него се молят много християни, много време няма да бъде изцерен. Защо? Защото той се е подиграл с предложението на Бога, Бог му предлага мир. Това, което вие направихте, е много важно за сестрите си. Вие не бехте в мир. Ама сега се огледай дали не си в размирие с майка си, с баща си или с някоя колежка. Огледай се, защото за да бъдем в мир с небето, първо трябва да се помериме с хората. Да се помериме с хората. И не се плаши за това, че някой може да ти прави магия и да те кълне. Защото клетвите ще отидат на главите на уния, които те кълнат, ако ти стоиш пред Бога както трябва. Понеже така е писано, ти си дъщеря на Аврам, усиновена чрез Господ Исус Христос и си дете на Аврам. И който те прокълне, те проклет ще бъде. И който те благослови, благословен ще бъде. Но пак ви казвам, особено на жените, мъжете и те го правят. Пазете се да не се вмъкнете в некое семейство. Защото шамарите са много големи. Понеже Бог иска да се запази честта на семейството. И когато една жена отиде в пресемеен мъж, тя осквернява тая клетка на обществото и Бог е сигурен. И голяма част от болните, от рак, които аз съм се молил за тях и са се изповядали пред мене по провинцията и тука, това ги питам. Имала ли си връзка с семейен човек? И те казват, да, съблазних се. Съблазних се. И един много известен пророк от Божия църква, когато беше болен, го питам същото. Изневерил ли си? Една мръсница ми съблазни. Няма такова нещо. Това не е покаяние. Виновен съм. И като признае греха, Бог го изцерява. А като не го признае, загива. По-добре е да понеса срам, да се унижиш пред некои, да признаеш така беше, това беше, отколкото, защото не знаем и те, които не са изпадали греховете си, къде ще се събудат. Не знаем, казва
апостол Йоан. Не го казвам аз. Затова ви казвам, че няма да бъдат изцелени. Ето аз ви казвам за две жени. От 50-ната църква те беха жени на пастири. И се събират в... Водеха тия женските събрания. И са се изказали, и са се подиграли с мирния договор. И са заявили, Петър Велев се е вманячил и измислил някакъв мирен договор. И се разболяха от рак. И се молиха 50-ни църкви в цяла България. В Швеция, в Америка обадиха се. И аз се молих за тях, говорили ми пред амвона и казал, Господи, от сърце им прощавам, моля те и ти да им простиш. Защото не знаят какво говорят и не знаят какво правят. И той ми отговори, ти им прощаваш, но аз няма да им простя. Защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. И тия сестри си заминат. От целия свят се молиха за хора, за тех. И хората казват, сега ще постиме, много хора се молят за този човек и Бог ще го изцели. Няма да стане. Нема нужда много да се молят. Един може да се помоли и самият болен да се помоли, но да се покае, да сключи мир с небето и да зареже греха. И тогава, какво стана с разбойника на кръста? Какво стана? И много хора го дават, да е Бог и цели разбойника, не спаси, та мен ли няма да ви спаси. Ама какво каза разбойника за кръст? Справедливо сме наказани. Справедливо сме наказани. И изповеда. Господи, призна го за Господ. Когато дойдеш в царството си, ще възкръсне Господ. Вярваш ли, че възкръсне? Ай, че ще дойде втори път. Спомни си за мен. Това вярваш и го изповяда. Още днес ще бъде със мен в рай. И ви казвам, първата работа на дявола е да ви вкарам главите съмнение. Аз съм недостоен, аз съм недостойна, та мене ни Господ ще ми изцели, ами ще те изцели, само трябва да си признаеш греха. Ето тук седеше една сестра, болна от рак. Не си спомням да съм съгрешила. И аз отидах на ухото и казвам, сестро, колко аборта имаш? Еми 7 или 8. И вика, че не си съгрешила, това са 8 убити. Еми съгрешила съм. Жива и здрава си, Бог е цели. Повтаряй над мен и други, които искам. Повтаряй. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра! Идвам при теб с вяра! Че ти си Божия син! Че ти си Божия син! Който умря на Голгота на кръста! Който умря на Голгота на кръста! За моите грехове! За моите грехове! И възкръсна за моето оправдание! И възкръсна на моето оправдание! Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Моля и ти да им простиш. Моля ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им и от боростите. Ако върху мен имам проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието Господи и замени го с благословение.
Защото ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си и след три дни възкръсна, за да ме оправдаеш. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, моля те да ги унищожиш и да ги замениш с благословения. Защото е писано за те, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, дойди в моя живот и унищожи делата на дявола. Това действие върху мен е дело на дявола и аз те моля да го унищожиш. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от дявола. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им слуги. И от всичките им нечестими дела. И от всичките им лъжовни писания. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Господи Исусе Христе, да бъда с теб и с твоите свети. И затова те приемам. За мой личен духовен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля. Ако върху моят дух или моята душа има някаква демонична връзка. Изгори я, Господи! Унищожи я, Господи! Не желая да имам нищо общо с сатана и неговите ангели. Спаси душата ми! И изцели тяло. Благодаря ти, че ми приемаш. Амин. Мариана. Господи, ние изговаряме думите, а ние не можем ти да извършим делото. Ти си казала, повярвайте, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Тези думи са излезнали от твоите уста и това е Слово Божие. И ние те молим и това Божие Слово да дойде върху Мариана и да извърши това, за което той е пратено. Мариана да бъде здрава. Аз съм от повярвалите и по твоя заповед полагам на тези царе на болни и те моля, Господи, да изпълниш това Слово в живота на Мариана. Ти каза на апостолите, комуто простите греховете, простени са и комуто задържите, задържани са. Ние прощаваме греховете, които Мариана изповяда и се отрече от душа сатана и антихриста. И нека тя да бъде разбързана тук на земята и в небесните места. Да и бъде простено тук на земята и в небесните места. Защото на когото църквата прости, простено ще му бъде. Господи, слава да бъде името ти. И сега те молиме този демон да бъде свързан и устранен от нея.
Господи, Ти също каза, а повярвалите с името ми ще изгонят изгонно от бесове. Души нечисти, в името на Господ Исус Христос ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на Мариана и да не я притесняваш никога повече. Излез от нея, излез от дома й, отивай там, където Бог ти определил място. Болестни души напусти духа, душата и тялото. Нямаш власт и дял над нея. И ще връща и не увреждай друга душа. Господи, искаме да изпълним и друго Твое слово. Ти казваш, гледи страда някой нека се моли, болен ни е да бъде помазан с масло в Господно тиши и молитва, такато е свяро, ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят и ти може би преди 30 или 40 години ми заповяда, помазвай ги с масло. И ето аз помазвам Мариана, в името на Отца, Син и Светия Дух и моля това Слово Божие, което е записано от святия апостол Яков, да дойде върху Мариана и тя да бъде изцелена. В името на Исус, чрез раните на Исус, чрез силата на изцелението Исусовото име, Мариана, бъди здрава. Амин. Амин. Ако има някакво откровение, да бъде. Някакво същество като Шрек. Шрек, какво е това? Шрек е един такъв герой. Анимационен. Шрек. Той е такова огромно също. Анимационен герой е един такъв... Не, не го духовам. Шрек е един анимационен герой, един такъв грозен и голям. Грозен и голям. Да. Ами да се маха от мен. Това е проблем. Добре. А иначе аз, значи в началото, нещо като тия пейките по парковете, пейките по парковете от стени, дето имат едни такива като орнаменти. Да. Това беше едното, а другото беше перка, нещо като перка, но в един момент беше с три такива витуали, да, как се казва, да други момент четири. Какво с три? С три, а другия път четири са в тях. Еми, разбижда, нещата се разбижда, не бой. Не бой се и се научете да се противите. Светла и казвате. Аз ви продължавам. Нека да се молим за Светла, тя има някакво чувство, че нещо има в главата и се разреде на лево възде, то се движи. Минала една електромагнитен, какъв беше там? Ядрен резонанс, няма нищо в главата и това е лъжа. Това е дяволски номер там. Макар че е възможно дори да се появи някакво дявол да имитира леко петно или някакво. Господи, моля ви те за Светла, каквото ти е съгрешило от малко дете до този момент. Моля ви те да й простиш. Ако върху не има наследване обременено от майка и от баща й и от други роднини, моля те разруши го и унищожи го, Господи. Ако върху Светла има клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински или окултни практики, разруши ги, Господи! А не я развържи, освободи и я пусти да бъде съвършено здрав. Дявол е в името на Господ Исус Христос, сега ти заповядвам да напушиш главата на Светла. И да се махаш от нея с тази имитация, че нещо има в главата и то се мести. В името на Господ Исус Христос не се мести, а излизай! В името на Исус напускай! Отивай там, където Бог те определил място и не се връщай! В раните на Исус бъде и целена Светла. Господ да те благослови, да те изцели съвършен, мир в душата ти и здраве на костите ти. И здраве ли главата ти, и цели главата и Господи. Молим те и целият ти за това възкръста заради нейното оправдание. Застъпи се за нея, Господи, и каквото ти е съгрешила, прости твоята кръв. И очисти я, Господи, ако има клетки, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги и пусти я на свобода.
Ето помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Иди си с мир и Господ да бъде винаги навсякъде с теб. Душе святи придружава я, бронирай я с огнените брони на Божия Дух и никакви нечестиви духове да не се докосват нито до ума и нито до главата и нито до сърцето й. Господи, защити я, слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Че една змия пълзи върху шума. Еми ясно, Дух, ема трябва да му се противиш. Значи какво значи шум? Многото приказ. Да. С езика си, дяволът те дърви, като правиш някоя дума, с която изповядаш съмнение, или недоверие, или омраза, или осъждаш някой. Той те дърви и от тая шума се проявява и тя те дума. Нали, ние говорихме, те те нямаш тук. Има такова слово. От всякакъв труд от слънцето има полза, а от празнословието само вреда. И още едно нещо. В многото говорене греха е неизбежен. Това е Божие. В многото говорене греха е неизбежен. Нали, говориме, говориме, говориме и той е такъв, он е инак и почва да съдим и почва да издадем шумайки. Пази се, езика си пази. Оттам идва вратичката, своите дебни и клъп шумата са думите. Само като не мога ли точно да го определя нещо подобно, ето на пак Павко вичеше в началото на аспекти, после обаче по това има съвсем като гумичка на автомобил и накрая като морска звезда. Накрая като морска звезда, не мога да го опиша. Не знам и аз, не мога да ти кажа, тая четири, такава перка си, четири рама. С петолъчката си наясно, не? Защото ти не си чула това, което тук съм казал мирам. Сънувах съм, че се намирам в една местност, нарича се Чекърклия. Там има изковани два гроба. Там до гробовете стоят Поти Янев и Костадин Бранко. И идва един човек, Атанас Кюрчин, и казва, аз стоя от тях. Понеже те са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката, те ще умрат. Тоест той ще ги ликвидира. И аз им казвам, Бранков се скрива в някаква вила там и чест за него ще бъде имбецил. А Поти Янев се качи на амбона и каза, ако Господ е решил да ме прибере, аз съм готов. И по пътя падна и умре. Какво направи и Бранко? Изпълни предупреждението от Езекил. Ако някой види, че някой го грози опасност и го предупреди, той вземе мерки да се пази, той няма да умре, ще живее. Ако някой види, че някой го грози опасност и го предупреди, а той не вземе мерки, ще умре. Не вземе мерки, ще умре. И след смъртта си, Поти Янев беше един много силен проповедник, когато проповядаше на Батю Киров, отвън като ретуара беше пълен с народ. И когато умре, аз го сънувах, брат, Поти, как е там? Много съм зле, огнен дъжд вали на главата. Как може той пропълна огнен дъжд? Защо? Защото чуй не взема мерки. Защото Езекиил казва, ако не вземе мерки да се предпази, кръвта е върху главата. Бог го казва, им казва. Това е, за Бога няма велики проповедници, патриарци, царе, владици, за него човек. Затова пази се с езика си да не се вишава. Добре. Изла, елай ти. Ето. Чувстваш ли нещо с души, така? Ама само лошо ли? Не, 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 не,
Ръка е. Ръка е били? Ги. Ръка е били? Да. А? Да. Не? Да. Да. А езика говори ли нормално? И нали беха, нали знаеш какво беше си? И какво сега ли беше? И какво си се случи? Тук днес какво ще се случи с функциите на работа, това не е си възделаме. Абе тези функции нищо не направим право. Да, нищо нищо. Дявол, това е. Функцията, какво ще направим души, е тук е души за... А те искат към главата и да правят... На главата и какво? Това е опитно, знаеш. Това е същата работа, как нашите може. Това не стена, някакво пътно, да се е мойно, нали? Ама не имаме ще махи това петнога. Има и дали може да имитира, които си искаш петнава. Може да имитира дявола, когато си иска той, не никой. Той го иска, какви ли е петнава. Ето вие бяха на възкресение, къде ще раби и тя разказа за нейната дъщеря. Рак! Това образование не може да се прочисти освен по-оперативен път. Направи ли се, аз мисля, че тя се отказва от всичко, но се направи една лъче облъчен. И като е заболел стомаха и почава да повърши, тя каза, почваме ли който? С лъче терапия и с химиотерапия. Отказвам се, не може да се отказвам, отказвам се. Не може, защо да не може? Защото баща ти, ако умреш от същия усъд. Отказвам се и подписвам декларация. Аз съм сигурен, че ако беха почнали да я лекуват Румяна и беха резнали гърлата, да я нема се. Щеха да имя сметка. От тогава минаха близо 30 години, тя работи в Южнаха. Жива и здрава. Слава Богу. Това е истина. Ако ще да ме съдат, ако ще да ме вкриват, това е истина. Не се съгласи, жива и здрава. Свидетели сме с Димчо, хора като Боги и цели. Една химиотерапия замина. Едно бе облъчване замина. Ето Даниела, която започна да Даниела, започна да яде. Дойдоха нейните родини и сега ценка каза. Много християни ще се молят за нея Боги и цели. Обаче отиде на химиотерапия и умре. Нема много християни, бе, това нищо не значи много християни. Не бой се, запомни това, обаче ти, огледайте си къща. Ама нема да се пазарите, това струва пари, това не знам какво струва. Петолъчки, такива рамъчи, всичко очистете от това. Просто моли ли се Господа скрива, какво имаше го? Господи, ето тук, лекарите претендират за леко петно на главата на светелина. Аз съм свидетел. Когато си влача кръка, ръката и говори беше увреден. И след молитвата всичко изчезна. И ето всичко изчезна. Но това петно сега и кърва в главата съмнение. И аз те моля този дух на съмнение да бъде вършан. Дай да повярвам, че ти си сътворил вселената и ти си сътворил главата й, че си сътворил мозъка й и че можеш да регенерираш и възстановиш и да възкречиш всяка клетка. Господи, аз съм свидетел, че в тялото на Здравка Петрова, която беше напълно парализирана и не можеше и да мига. Имаше мъртви клетки, цялата нервна система мъртва и мъртви клетки, много мъртви клетки мозъка. Това казва доктор Кръстев. И след молитвата Здравка оздравя и живя не знам колко години и доктор Кръстева пита как се регенерираха клетките. И сега ако има такива клетки в главата на Цветелина, моля те да ги регенерираш, както ги регенерира главата на Здравка. И цели главата. Моля те, бронирай сърцето и мозъка й и отстрани всяко съмнение. И помогни да уповава само на тебе.
Дяволе, който се представяш по един или друг начин, сега в името на Господ Исус Христос се връзвам и ти заповядвам в името на моя небесен Отец да се махаш от светелина. Вън, отиде там, където Бог е прел място. Да се махаш от леглото й. Да се махаш от дома й. Напускай и отивай там, където Бог е прел място. Господи, изпрати Святия Дух. Ето ти обеща. Ще ви изпратя обещанието от Отца. Последно време ще изливам Духа си на всяка твар. Изпълния със Святия си Дух. Изпълния, за да се разпръстат всички нечестиви. И да няма никакво спасение в живота. Господи, моля те, прости всеки грах на правда и беззаконие. От маленко момиченце до днес, каквото свещенина и съгрешила с думи, мисли, дела, поведение, съвършено здраве и съвършен мир. Господи, изпълни Словото си. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Казал си чрез Светия апостол Яков, да бъдат помазвани с масло болните и молитвата, която с вяра ще придигне страдалеца и ако грехове не сторят, ще му се простят. Помазаха Господи, молихме се Господи, и ако грехове е сторила да и се простят греховете, придигни я и цели я, съвършен мир и съвършено здраве и дай. Амин. Нощи се сетих, че съм участвал в театрална постановка като охрана на партизански отряд, като ученик. Това се сетих. И го изповядвам, но се поръжи. Ами няколко бях, Значи, първо нещо като чаша, ама такава чаша, в която се слагат тия мелките, като се обрели. Така, след това нещо като резано от плод. Като резано от такъв, да рязвам се едно и гризано върху него. След това нещо от начин мисля, че е на слина, не съм сигурен, но погледнато от тази страна, от където е това. Държа. Да. Така. Не забравяй да го снимам, че още. Това бе, видиш ли? Вече не. Вече не. Ами... Мастрина. Да не би прекалено много да консумираш оливия, маслина, мазнини. Тото мазнините си за сърца, търтерите, да ви знае. Възможно е. Нали, аз имам подтрубени за това, което ми се случи. Почнах да не мога да пазя ръкомесие. И се чудих къде е от какво е. И видях. Лекар си, виждам телефона ми на масата, появи се една ръка, звъна телефон и го извързах. И сега трябва да ви кажа, че на точно на Възкресение, като съм се обувал, съм се навел и телефона от тук е паднал там на площада. И цел ден нямам телефон. И вечерта си ме питах колко неосъществени разговори ще имаш до вечера. И аз казах 30-40, той каза 50-60. И като си отидах дома, намерих го до това, натиснах го 88 неосъществени разговори. Това се знае, че ми дадам с това. 88, чувах. И лошото е, че не се разбират, не се разбират хората, а ми говорят по един час.
Сега ще ви дам една тайна. Сега, вчера с нощи, нощето ми се обади и казва, почат ми очите, все носа ми изгоре, все носа изгоре на слънце. От телефона е. Вярвам. Еми като вярваш, спри. Загубих една брошурка, имаше, беха ми дали там, ние шведски учени, Стивън Сън и не знам кой беше, те пророкуват, че до 2018 година 50% от европейците ще бъдат болни от рак, причината са телефони. Заявяват го и там ги питат журналист, не ви ли е страх, че може да ви убият? Еми, като ни убият? Ние сме дължни да кажем истина. А на тия производители на телефони, не ме интересуват. Ама вие използвате ли телефони? Да. Е как ви използвате, вие се ми използвате. И говорим по една минута. Повече не. По една минута, гледаме си. Една минута. Приятел, кай. А ние говорим с часове. И некои, аз съм и такова на море поне, да не кажа 100 пъти, ема поне да речем 20 пъти. От проблемите ти са от този телефон. С здравка, с роси, с сьонка, с мен, с една, кои часове се говори. И после бръмчи ми главата, ми ще ви бръмчи. Това е по-добре. Облъчване. Облъчване. Телефона настрани. Значи във втория квартал на шведите го даваха по Дио 7 ли беше или по ТВ 7. Земята е поставена в една микровълнова толкова много излъчване. Излъчване. Будене. И то не е само от Марта, той е от Марта, от всекъде се прави. Смартфоните са с изключително силно излъчване. Обикновените телефони са по-малки. Имаше нещо като от тия гимнастическите уреди, ето са на, ето така, ето са на четири крака, а как се казват едни гимнастически уреди, те толкова от тек се... Егон, едното е гон, нещо е гоза. Успоредка, да. Не, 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 Нещо играло ли си гимнастики? Гимнастични новини, гимнастики. Тренирано ли? Падало ли си от такъв? Уред. Абе като учител, училище там ни караха, нали? Войниците па... Войник, който не може да направи коремо, това вече трябва да бие там, да не говорим. И той се напъва, седи там да направи коремо. И маса войници падат от висилка, то от лоб. Защото да върти се, едни са здрави ръцете, а други са слаби. След това едни са 100 кила. Как се дигне на висилка? Не може. Не си може. Добре. Не се може. Защото аз съм падал. Три пъти. Били съм, като боксер съм и ударил глава. Падал съм, панак си разбих тук носа. Ето казвам, това нос вече смачка. И ме оперираха. Всеки от вас знае. Но въпреки това, виждам, че съм здрав. Да не се опасява, че ако лекари сега падали, некъде удари, удари. Ааа, там си зода на край и почват, сега да се набиват. Оттам са ти проблеми. Бог е направил черепа толкова здрав, че от едно падане не помня. Дали от една бухалка да ти удара, пак нищо не мати сега. Вярвай, че Бог те обича и иска да ти изцели, като вижда, че си добре, а тия, ако се появи такова нещо, кръвтърните от махите от мен, ама си вяна го кажа, а не със страх. По задачата му е да се опърши. В името на отца си ми смесия друг, махай се от мен, не действа. Явно е нападение, това е... А, е това ли е? Да. Като се стъпка на врата, някакво бях
когато се отвори, нещо черно, като че не искаше да и някакви всички не излезе от шкафа. От шкафа? За стъпката на път камера на страна. Ти бъде някакъв часовник, огромен... Имаш ли такъв шкаф със стъкла? Има, там си служили разни неща, трябва да проверя. Ама, изборете го този шкаф и изпарлете тях около целта на моята си шкафа. И часовник, такъв някакъв... И не приемайте никакви подаръци. Стенен часовник... Защото зли хора, бая, кой каза тук, къде сте? Или вие ли казахте, че или някой друг беше, че има да откровени, че са молиснали така, ама без вода. Занимават се! Аз съм ги видял. Запалени свеща надолу, гори, да умре стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп. Какво е това? Панах е дърната ли? Кой поп ще умре? Е, откъде се на мои колата разбави всичко? О! Десетина души ме заградаха. Ей, я не се бъркай тук. Между които един му викаха брат Георги Светеца от Бачо Кил. Не знам вие ходите на Бачо Кил. Брат Георги Светеца. Той не ядеше месо, той постеше всеки ден и той се стара майкърсница да умре стария поп. Не се бъркай! Ще се бъркам, защото Бог ме е пратил тук да ви разбара магията. И той събрал това брат Георги Светеца, младежите на Бачо Киров и ги лъжи там нещо. Ами казва, Бог ме дигна тук във въздуха и аз тук пърча тук на халите, не знам какво. Той не ме види, че аз съм зад него, панам го за рамото така отзад и викам. В името на живия Бог те питам, кой говори в устата ти? Той казва, Сатана! И младежите, ха-ха, ай смехайте! Не, Бог говори! Да, Бог не говори! Бог не говори! И след теко годи получи спукване на пардесите и си замина. Дано да се е покая! Разбирате ли, че църквите виждате и какви хора ли? Добре, стария Бог! И минаха 30 години! И аз минавам там на Калоян, има една църквичка, така надолу. Плезнах вътре и питам света. И никога имаше един въздъщен свещеник. Жив е! О, жив е и здрав! Вика, ама го пенсионираха и отиде в Красна по време на Светово Спресение и не знам някакъв радоли. И там слуша. Здравей! Наистина възкреса! Слово, че се е въпросите. Осен. Чувам те, да. Кажи, но ние сме на търка. Не си Ваня, а си Иванка. А Иванка. Добре, е сега се помога. Добре, е сега се помога. Много поздрави на всички в Герман. Нека да се помолим за тази жена. Иванка. Иванка. Какво е? За едно и аз, значи един такъв стенен часовник и показваш някакви 12 или 4 часа, когато стана като ли на 6 часа. 6 часа. От 4 на 6 часа и от Бахун 20 и то на някакви плодове на някаква някаква купа. 6 часа на това, че има да живее още 100 години. Ако е 12 без 5, кога е страшно? Но това е 6 часа, не бойте. Нека да се изправиме, да се молиме и за Иванка. Тя беше сираче, аз се помня като дете беше сираче. И сега
създаде семейство, има Никита Богданова. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти за днешния ден, благодарим ти за твоята жертва на Голгота, благодарим ти, че ти си при Отца и там ден и нощен ходатайстваш за нас. Ние те молите сега отново, като затайстваш за Цветелина, за нейното съвършено и пълно и царение. Благодарим ти за видението, което даваш Душе Святе. Той шкаф с тия стъклени вратички, което има вътре да се изхвърли. Има нещо, откъдето дяволът действие такова в този дом. Разруши го, унищожи го, Господи. Алилуя! Благодарим ти. Молим ти за съвършено и царение на Цветелина. Молим ти и за сестра Иванка от Герман, Господи, помилуй я, вдигни я, тя не може да ходи, нещо се е станало с нея. Не знае причината, но ако е допуснато нещо, грях, некако, от търпление във вярата, изобличи ги, но върни ги към себе си. Молим ти сега, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим те, нека Твоята сила на царение Исуса Христе да мине от телото на главите ни до петите и пръстите на краката и ръцете. Амин. Изпълни със силата си. Алилуя. Изцели ни от всяка болка, от всяка немощ, от всяко страдание. Ние те молиме, благослови съдът ни, леглото ни и домовете ни. И особено тия, които са атаковани нощно време от бъсъни или нападения, бронирай ги и пази ги, Господи. Слава Тебе, благодарим Ти, молим Ти за уния наши брати и сестри, които не са между нас. Молим Ти да ги посетиш там, където са и да ги изпълниш с силата, с присъствието си, с любовта си и с радостта си от Твоето възкресение. Господи, бъди с нас и ръководи ни, пази ни по пътищата от пияни и другирани шофьори. Пази ни, Господи, да не се подплъзваме, да не падаме, да не настиваме. Пази ни от всяка болка, от всяко страдане. Господи, помилвай нас и домовете ни, родовете ни, роднините ни и прибавяй роднините ни към спасяващите се. Прибавяй ги на нас и помагай да водиме, Господи, возете ти люди, които те търсят. Амин. И искат да те намерят, но са те търсили на погрешни адреси до сега. Сега да те намерят на точния адрес. Господи Исусе, смили се над народа ни. Ето идват дъждове и хората се страхуват от наводнения. Не допускай наводнения да понесат жилищата на някои хора да се сипат до момента. Опази ни от катастрофални наводнения. Опази ни от катастрофални земетресения. Опази църквата си от магьосници, окултисти, сатанисти и всякакви врагове на кръста Христов и на възкресението. Слава да бъде името. Благодарим ти, славим ти, да величаваме свято Тройце, един Бог в три лица, поклонна името ти. Амин. Добре, ако има нещо видение, казвам. В Петелина има едни модели на лодки и на самолети, такива дистанционно управление. Е такава една малка бяла моторница, плува в водоем. Бързо се движи в водоем. Ами това не е лошо. А за опазването на нас, нашето опазване, парад на маршируващи войници. Значи маршируват, виждате. Пазат ни ангелите. Господ праща ангелите си да ни пази, не бойте се. Извинявай, би ли ми дал това лище и ще го върна в събота? Да си препиша стиховете, защото може би не ги хвана всички. Благодаря ти много. Кажи, Ясен. Ами, значи, Цветелина първо, едно
едно цвете, обаче после нещо, ето като такъв съд имаше такава дръжка, порцеланов съд, и в него ето така три цветчета. Това беше за цветелина. Нали, първо цвете, след това ето такъв съд. Нещо като чаша, ама не е точно, и тук три цветчета имаше. Това е за цветелина. Еми, не мога да ти кажа какво означава това. Сега, после, след тази... Някакво цвете с три цветчета, разклонени. Не, три цветчета, самостоятелни, но в такъв съд. А, в ваза, като във ваза. Подобно на ваза, но с дръжка. Да. А иначе за... втората сестра, как се казва, след нея имаше. Иванка. След нея, значи не за нея, но след нея. Пак нещо подобно, само че такъв съд той се обърна към мене и имаше нещо като уле. Като улей от него. И той се обърна към мен. Не знам, не мога. Когато призова Божия дух да ни бронира, как се казваше това на булдозерите, които изрива? Ами, ножа, това е нож на булдозера. Да, това беше. И пак някакъв порцеланов съд, обаче не мога да сетя за кой беше, накрая вече. Накрая, който сме се молили накрая. Кажи, Бойке, ако имаш някакво откровение. Няма. Аз за тази жена, която седеше тук, аз си го казах, че домаджана би някоя, която така сме на. За кой? Ми, жената, която... За тази жена, която си отиде. Да, аз си казах. Какво ви да? Домаджана наклонена така и... Но не знам дали се изливаше нещо или че ще се излее. И се излива. Да. Еми може би се изляло, тя се покая тук, греховете, изповяда си някои грехове и вярваме, че Господи е простил. Да. Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С народа ни, Амин. С Христовата църква на това място и в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. В събота Господна вечерта.